Здравейте, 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 вашия любим Борис е тук. И днеска ще играем на тази игра, където са най-тъпите умирания на света. Сега зарежда и вече сме в играта. Плай. Сега виждате някакви гълъби как се бият. Още от първото ниво не умрях. Добре. Не разбрах какво трябва да правя, брат. Сега гледайте как трябва ето и ниво да го